Здравейте, потребители, ви бяхте миналето, аз съм Мелка и в този епизод ще разгледаме един сървър, наречен IronCraft. IP-то ще е в описанието на клипа. Тук, това е доста известен сървър, си онлайн, ето тук, където пише статистика, 144. И над статистиката има и други неща, които видимо си направи така. Тук ще разгледаме спална отдолу, защото там са най-важните неща в самата нещо. Така, тук са 4 неща отдолу на спална и аз не знам за какво се казва там. Тук е енчант. Има почти винаги всички видови енчанти. Така. Тук е до 20 лево и тук до 20 лево не знам за какво са две еднакви и чуда се. Така, това беше енчанта. Тук е джъмп. На този джъмп тук няма награда. Защото тук е само за забавление да си подобриш джъмпенето и тем подобни. Аз снимам още 4 епизода от тази поредица с IronCraft. После ще започнем и в други сървъри да изучаваме. Защото така съм решил все пак. Тук всички видове портали, но са почти всички ларпове. Почти, защото някой ги има. Защото някой ги няма, извинете. Така, тук разгледахме това за енчант. Само си правя настройки. Това ги направя на 16. Така друго. Това е сервер инфо. Тук всичко е за сервер. За сервер, може да видите. Тук са правилата. Там са евентите, кога се провеждат. Дори този сервер си има YouTube канал, мога да посетите. Тук са ранкове, тук са админите. Там са owner и хостера, ама хостера не игра Minecraft, само хоства в този сервер. И е на 33 години. И аз се чудя за колко толкова голям. Странно е все пак. Тук са модераторите и хелпери. Само този Борак БР е хелпер. Това стана вчера, ама много се рикави нещо. Ще команд мисля. И това беше тук отдолу. Сега малко да се обиколим и па нещо ми цепи. Тук също може да се качвате. Едно и също е. Ето, аз качих. Ето тук, това нещо като кръг този спаун. То е чисто кълбон този спаун, ама е отвътре много хубаво. Хубаво направено. Без хубаво си все пак. Така, от тук, да и... То е чист кръг, то е обикалече в кръг. Ето тук, пише тук Welcome to IronCraft BG. Тук пише за да започнете оцеляването си Warp Survival. Трябва да напишете Warp Survival, извините. Пак да сбърках. Тук пишете Warp Survival, почвате да оцелявате. Наскоро отвориха нов Warp, наречен Bedwars. Там също ще снимам клип в него. И тъй. Нататък сега това беше от мен, аз бях Мелка. Това беше първи епизод от 5-те за поредица с IronCraft. И ще се видим в другия ми втори епизод, където ще снимам пак за IronCraft и за тези минигеймсовете в него и другите неща. Това беше от мен и довиждане.